Тази вечер бих искал да продължа с темата от миналата сряда. Онези от вас, които бяха тук, ме чуха да казвам нещо, което вероятно ги е мотивирало да дойдат и тази вечер. Казах, че отново бих искал да говоря върху идеята за това, че Исус нарича ръководителите на своето поколение, хората, които имат влияние религиозно, социално, политическо, икономическо и оформят възгледите на народа, нарича ги слепци, нарича ги слепи, обвинява ги в слепота. Сега ние често казваме духовна слепота. Да, тя е духовна, но и вероятно цялостна. Исус не казва, вие сте духовно слепи. Той може да го каже, вие сте духовно слепи. Очевидно, духовната слепота води и до друг тип слепота. Ще ви обясня за какво става въпрос, какво има в предвид. Забелязали ли сте, че от малки на нас ни е казвано какво е хубавото нещо? Примерно, деколте са шпици, ака е хубаво нещо. И когато ние решиме, че това е хубавото нещо, а не затвореното деколте, ние виждаме само това, което на нас ни харесва, а пропускаме онова, което не ни харесва, защото така сме тренирани. Това е глупав пример, защото виждам хора, които са облечени по различен начин тази вечер. Може да става въпрос за прическа, за цвят на кожа, може да става въпрос за начин, по който един човек се държи, може да става въпрос за някаква дрънкулка, която ни виси на шията или на ръката, или нещо, което оценяваме, нещо, което е ценно или не чак толкова. Ние от деца сме тренирани от своето поколение, от водачите на нашето поколение. Това са първо родителите, после учителите, после силните на деня и така нататък. Кое е ценно и кое не? Кое е красиво и кое е грозно? И всъщност, оказва се, че ние започваме да гледаме много селективно и ума ни пропуска онези неща, които ние считаме за по-малко стойностни или за не толкова стойност. И някак си изведнъж на преден план ни изпъква онова, което сме тренирани да видим. Всъщност, това не е физическа слепота, но това е тип селективно виждане на неща, свързани с културата и начина, по който сме обучени да мислиме, което ни заслепява за определени неща и ни отваря очите за други неща. Същото може да се приложи към духовните истини. Водачите на поколението на Исус са обучавали своето поколение в това да виждат Месия в определени текстове. И когато виждането и взора се фокусира около определен текст, тогава съзнанието на човека, който обича Бога, започва да търси подобни текстове, които говорят по същия начин за Месия. Но когато водача, учителя, тълкователя, наречен законник от Исус, не научи народа за други текстове, в които отново се говори за Месия, поради факта, че той не е научен. Или поради факта, че някак си не му се вярва, че този текст говори за Месия. Или поради факта, че този текст, който говори за Месия, се сблъсква с предходни текстове, в които той е възпитан. Разбирате ли? И понеже той не може да помири тези две значения, парадоксално различни. Например, Месия ще царува в слава, Месия ще умре. Това са някак си взаимоизключващи си идеи. Или Месия ще умира, или Месия ще царува. И в този смисъл, един еврей в първи век би избрал Месия да царува. Следователно, той е трениран и той тренира или обучава другите да виждат тези текстове, в които Месия ще дойде, ще реабилитира Израел, ще го извади от страданията му, ще го направи господар на света. И съзнанието на народа е тренирано да мисли по този начин. И в същото време се оказва, че съзнанието скача от текст на текст, пропускайки други текстове, които се оказват изключително съществени. Текстове, обясняващи какво Бог ще направи чрез своя Месия. Ето тук Исус се сблъсква с слепите мозъци на ръководителите на поколението, които са научили не просто грешно народа за това кой ще бъде Месия, а едностранчиво, еднопосочно. И сега това ще стане много актуално за нас. Защото ние продължаваме по същата отъпка на пътека, независимо, че сме християни. Ние четеме Евангелието и се оказва, че за някои текстове хващаме лупата и ги оголемяваме, нали? А за други текстове четеме и така. С други думи четем с едното око. Нали? Изведнъж у нея текстове, които ни трябват, за да
добием нещо или да направим нещо или да постигнем нещо в живота, изведнъж те са много важни. Изведнъж те са Евангелието. Членувам го. Нали? А другите текстове, те са Евангелие. И ние почваме да правим разлика между Евангелието и Евангелие. Така. Днес бих искал да ви говоря как да проверите зрението на водачите на нашето поколение. В това число и мен самия, ако вие ме считате за законно учител, за равин, за човек, който освен пастир на местна църква, разказва неща, които са свързани с идеите за Бога, с идеите за това каква е Божията идея за живота. И сами вие преценявайте, аз ви давам едно много практично, как да кажа, един много практичен инструмент за това как да проверите зрението на духовните водачи на нашето поколение. Защо това е необходимо първо? Защото всяко поколение си има водачи. И защото Исус е казал в друг евангелски текст, който е Евангелието, че ако слепец води слепеца, и двамата ще паднат в ямата. Новината ще бъде на този, който се е записал за водач. Нали? Защото онзи, който не е водач, той хваща за ръката водача си и му казва, виж какво, аз нещо не виждам, признавам си, води ме. Нали? Има няколко характеристики, по които можете да познаете как виждат водачите на вашето поколение, на нашето поколение, то включваме себе си. Като миналия път ви штрихирах няколко проблема със зрението. Сега това е мое, как да кажа, мое изобретение, мое хрумване. Аз не съм го прочел, както ми е дошло в главата, както си го мисля, както съм го обобщил, така ви го казвам. Така че не го абсолютизирайте това нещо. Мисля, че просто е практично, приемете го, ако ви е полезно. Ако не, придвижвам се към първото нещо, което според мен е проблем в духовното зрение на водачите, а оттам нататък и на църквите, които те водят. Аз нося очила от дете. И си спомням, че ми се наложи някъде около първи клас, когато вече трябваше да бъда поставен пред дъска, лекарите да констатират, че аз имам проблеми с зрението. И оттам нататък тръгнах по очни лекари. Това е вече около 40 години. Постоянна проверка на зрението. Но се оказва, че аз съм късоглед. Тоест, аз не виждам надалече. Ако трябва да видя някакъв обект в далечината, аз не го виждам, виждам го размазан. Наблизо обаче виждам достатъчно добре. Има хора обаче, които имат обратния проблем. Те трябва да четат вестника и така. И докато аз трябва да го приближа пред носа си, за да видя древните букви, те трябва да го отдалечат, защото всъщност те не виждат наблизо. Тоест образа в близост им се размазва, а при отдалечаване им се фокусира, изяснява им се. В общи линии, повечето хора, когато станат възрастни, развиват някаква степен на далекогледство. Далекогледи са хората, които виждат надалече, но не виждат наблизо. Отново, това, което ви казвам, е една алегория, една притча. Мисля, че вие ще разберете какво точно имам в предвид. Отново, идеята е да ви дам нещо практично, с което вие да се вживеете в ролята на очен лекар и да започнете да тествате зрението на своите водачи. Далекогледството, казах, е виждане на обект в далечината, но не виждане наблизо. Според мен това са хората, за които Бог е по-важен от всичко останало. Това са хората, които постоянно говорят за Бог и от Божието име. Така, като че ли те постоянно си разговарят с Него. Те ще ви убедят, че това, което е далечно за вас, за тях е много близко. Докато вие не може да говорите с Бога и вие в кризите на живота агонизирате, постите, молите се и за някаква жизнено важна нужда не можете въобще да чуете от Бога, те постоянно чуват. Бог постоянно им говори. И когато те проповядват, ако това са водачи, те постоянно използват израза Бог ми каза, Бог ми каза, Бог ми каза. Вижте, ако четете Библията, дори великият баща на вярата е разговарял с Бога през 20 години. За Авраам става въпрос. Моисей малко по-често,
Но това също в говоренето на Моисей с Бога също имаше периодика. Значи имаше един много интензивен момент, когато му се даде цялото откровение на Синай, но след това нямаме толкова интензивно говорене в следващите 37-8 години. Закона вече беше даден. Моисей може да имал някакви лични срещи с Бога, но голямото откровение се изля наведнъж на Синайската планина. Не забравяйте обаче, че това е един кратък момент от периода на скитане. Аз си мисля, че Исус също не е говорил постоянно със своя небесен отец. Защото ако той постоянно говореше с небесния си отец, нямаше да има моменти, в които той да отива в усамотение, примерно цяла нощ да прекарва в молитва, както е момента преди избора на апостолите. Защото ако той си говори постоянно, значи в главата му си течат едни постоянни небесни даунлодове и не би трябвало да има момент, в който той да каже: чакайте момчета, трябва да се спреме, извинете ме за момент, отивам да се моля. Не, не, той постоянно така. Би трябвало да говори, да говори, да говори. Сега с това не подценявам връзката на нашия Господ с Него и Небесен Отец. Но искам да ви кажа, че той е бил също в условия подобни на нашите. И за да чуе, той понякога е трябвало да измоли това, което чува. Като случая с апостолите. Има други моменти, като момента, в който стои пред гроба на Лазар, 11 глава от Евангелието по Йоан, и казва: Отче, това, дето сега ще го кажа, го казвам за те, които са около мене, аз знам, че ти ме слушаш. Не е нужно да се моля, нали? Нужно е да му кажа: стани и излез. Обаче, за да ме чуят хората и да чуят, че ме чуваш, ще се помоля. Нали? Така, има текстове от тая страна и от тая страна, но мисълта ми е такава. Че Исус е идеал за общение с Бога Отец. Нали? И аз си мисля, че освен първоапостолите, други хора в историята, които са чували постоянно от Бога или почти за всичко от Бога, са канонизирани от църквите като светци. Защото църквите, традиционните църкви, в хилядолетията са разпознали, че това са специални хора. Но да получаваш масовия християнин, че той за всичко, дори да си помисли, веднага ще получи отговор, защото има такива техники, между другото. В 50-ните църкви има много такива учители, които казват: ако искаш да знаеш нещо от Бога, помоли се, те даже има една схема, една техника, по която човек се моли, и Бог веднага ще ти отговори. Той е длъжен да ти отговори. Искам да ви кажа, че за някои неща аз не отговарям на децата си. Те ме питат, аз мълча. И те ми казват: тате, що нищо не казваш? Еми, мълчанието би трябвало да ви каже нещо. Има такива ситуации, нали? Още повече, че Бог не е човек, и макар че той ни се нарича отец, ние трябва да подхождаме с смирено мъдрие, с страхопочитание, и ако се молиме, знаем, че той ни чува, но ако мълчи, може би грешката не е в нас, той просто иска да ни каже нещо с мълчанието или просто отлага отговор за правилния момент. И сега, кои са далекогледите учители? Те, които винаги говорят от името Божие. В нашите църкви има учители, които събират множества, защото Бог постоянно им казва какво да кажат. А се оказва, че за някои лични ситуации в техния собствен живот Бог нищо не им е казал. И трябва някой човек да им каже. Да ги подсети леко така, защото се отклонили. Пак ви казвам, това са хора, които страдат от далекогледство. Защо? Защото изведнъж фокуса им е само Бог. Само Бог. Не те, не света около тях, не конкретните ситуации, с които се сблъскват, не културата, в която се намират, само Бог. Един протестантски богослов на име Ернст Блош се казва, така доста известно име в протестантските среди, в християнската догматика, казва така: в протестантската традиция, към която приспадаме и ние в по-широкия и смисъл, в протестантската традиция има много място за Бог, но много малко място за човек. И в църквите ни, ние, Бог така, Бог така, Бог така, Бог иначе. А в същото време един мъдрец, може да го е казал в Стария Завет, но това е вечно Слово Божие, казва така: като отидеш в храма Божий, мълчи. Не дей много да говориш. Защо? Защото Бог е горе, а ти си тук. Виж си ситуацията, преразгледай си я хубаво, анализирай, пък тогава се моли. И занимавай се, виж, ние само с неща, които имат смисъл. Такъв е контекста. Нали? Един човек, който разбира кой е Бог, много добре ще разбира с какво да го занимава.
това не казвам, не молете Бог за дреболии. Но ви казвам, може и да му досаждате. Има такава опция. Та всъщност, оказва се, че хората, които виждат много надалече, постоянно виждат Бога, постоянно виждат небесното, постоянно виждат ангелското, някак си загубват чувствителност за образите, които са пред носа им, за хората. Оказва се, че хората, които постоянно говорят с Бога, спират да усещат себе си като хора и спират да усещат човечността на хората около себе си. Например, те загубват усещане за съпричастност, за съчувствие. И стават изключителни моралисти. Изключителни. Защото когато говориш с Бога и когато той далечният ти е много близък, изведнъж близките ти стават далечни. Каква съчувствителност? Аз им казвам, Бог какво е казал, пък те да правят каквото искат. Въобще не такъв тип мислене развиват далекогледите. Така че, далекогледите лидери са онея, които много ще ви вдъхновят, защото те постоянно си говорят с Бога и вие ще кажете, искам и аз така да говоря с Бога. Обаче се оказва, че те са толкова напред във виждането си, че те вас не ви виждат. Вие изчезвате за тях. Те може би не ви знаят името, въпреки че са се запознали три пъти с вас. Вие сте малък човек. Вие сте близък обект. Вие сте малко нещо. И ако очаквате съпричастност, съчувствителност, да дойде човека да се моли за тебе, пък да влезе в драмата на твоята ситуация, не, той не иска да влиза в драми. Той не иска да чувства твоите чувства. Той иска да ти каже какво Бог казва. Има далекогледи водачи, които виждат само Бог или поне така претендират. За тях само бъдещето, само великите неща на царството са важни, но тотално изтръпване, нечувствителност към конкретни хора, които са пред тях, дребни ситуации от живота, в които трябва да се реагира адекватно и неразбиране на културата, в която се намира. Това много често са хора, които си мислят, че понеже Бог казал нещо там преди 3000 години или преди 2000 години, то моментално трябва задължително да се случи по същия начин в нашата култура. Те тотално изключват идеята, че Бог, едно от името на Спасителя е Емануил, или правилно е Имануел, ако трябва да следваме гръцкия, Иману е с нас, Ел е Бог, с нас е Бог, Имануел, Бог е с нас, т.е. нас в историята. Той не е само в текстовете на някаква си книга, която ние четеме. Тя е Библия, тя е Слово Божие. Обаче, много пъти съм казвал и пак ще кажа, докато Авраам за мен е Библия, Авраам за себе си е Авраам. И докато неговия живот за мен е Библия, за него неговия живот си е неговия живот. Разбирате ли разликата? Разбира се, този живот става пример за мен. Но аз трябва да живея моя живот отговорно, както го е живял Авраам. И аз мога да ползвам доброто от Авраам, доброто от Моисей, доброто от Давид. Да се разграничавам от лошото, от този, от този, от този. Всичко това се написа за наша поука, казва апостол Павел. Или на друго място казва, за да бъде съвършенно подготвен Божия човек за всяко добро дело. Нали? Затова се дадоха свещените писания. И писателите имат предвид предимно Стария Завет. Та всъщност, ако разберете, че някой човек има далекогледство и при някои хора степента на далекогледство е фатална, те са толкова далекогледи, че могат да ви премажат, ако стоите близо от тях, вие сте в опасна ситуация. Самите вие може да развиете далекогледство. В такъв смисъл. Да виждате само далечните неща. Знаете ли, аз бях трениран да си мисля, че Исус идва всеки момент. Но от тогава до днес минаха 27 години. И знаете ли, аз имахме една сестра от 50-ната църква, която беше духовният наставник на нашето семейство. Ние като новоповярвали в началото на 90-та година, тя ни казва, Исус идва всеки момент, стои на вратата и чука. Вчера духа говори в църквата. Ето идвам, подготви се невясто. След това, в ученическите години, аз истински така се обърнах към вярата в една тинчевистка църква. На всяка служба пророчества. Ето идва скоро. Вижте, това е духовно виждане. Но то е виждане надалече, което трябва да бъде комбинирано и с други послания. И ако на човек му се дават само посланието ето идва скоро, нито ще се ожени, нито ще кандидатства за работа, нито ще си направи къща, нито ще идва на църква.
Защото той чака на покрива. Нали? Искам да ви кажа, че у всеки, у който се е развил далекогледство, липсва разбирането на конкретния живот. И той става абсолютно апатичен, и не само апатичен, но и неспособен да се справи с елементарни житейски задачи. И знаете ли, когато света види един далекоглед християнин, какво си казва? Не, благодаря, не искам да съм такъв. Та всъщност, Бог без човек. А Евангелието е, че Бог стана човек. Нали? Че Бог има отношение към човека до степен, в която той не само идва за да каже на Йов какво си мисли Бог, но става като Йов, за да му осигури утеха. Нали? Толкова радикален е Божият отговор за човека. Бог казва, знаеш ли как ще отговоря на твоите страдания? Аз ще стана като теб и ще страдам като теб за теб. И се оказва, че всъщност онзи, който може да помогне на страдащи, е само онзи, който е страдал като тях. А вижте, далекогледите християни, те не страдат. Те са над всяка ситуация. Те са апатични, в гръцкия смисъл на думата. Те са толкова извисени духовно, че те света не ги и тях не ги ранява. Няма трагизъм в живота им. Та фактически притъпяване на идеята за човека. Човека е малък, ситуациите са малки, само Бог. Обаче има обратния проблем. Между другото, не е нужно да ви разяснявам какво казват точните лекари, защо има късогледство и далекогледство. Това е свързано с това къде окото фокусира, пред ретината или зад ретината. И така, всъщност, имаме два вида проблем. Фокус пред ретината, фокус зад ретината, далекогледство, късогледство. Късогледството е обратната крайност. Късогледството е да виждаш близките обекти, да не виждаш далечните обекти. Кои са късогледите водачи на поколението? Онези, за които пък човекът застава преди Бога. И човешката конкретна ситуация преди Божията воля и преди небесното, преди божествения замисъл. Човекът такъв какъвто е. Вижте, развива се духовно късогледство там, където духовните водачи желаят непременно да имат големи общности. А знаете ли кога една църква става голяма? Когато тук-таме споменеш Бог, но когато основният ти фокус е как човека да успее. Кой е човека и как трябва да живее щастливо и успешно. Трябва ли да ви казвам кои са най-големите църкви в Америка и да ви помоля да проверите имената на проповедите и съдържанието на проповедите на проповедниците на успеха. Бог го има, но той е като, като някакъв невидим статист зад сцената. На сцената е човека и неговата драма, неговата личност, неговата лична реализация. И между другото, знаете ли кога Бог ще бъде споменаван от късогледите водачи, които държат да имат голяма маса около себе си? Защото за тях е по-важно човека и неговата ситуация. Това, което ще се получи, е следното. Те ще говорят за Бог, като че ли Бог е формула за успех. Като че ли Бог е някакъв сервитьор, като че ли Бог е толкова задължен да ни снабдява онова, което ни е нужно, че в момента, в който ние научиме духовните, как да кажа, принципи, думата принцип е много важна за късогледите водачи, научавайки духовните принципи, ние моментално добиваме онова, което ни е необходимо. Защо? Защото Бог е за нас, Бог е с нас, ние сме първа Негова грижа. И с това забравяме, че между нас и Бог има 6 небеса, пълни с небесни същества, които също са му на главата. Или под краката. Вече зависи как мислиме. Та, Божият човек трябва да види себе си спрямо Бога. Като дете на Бога, но и като слуга на Бога. Между другото, в Деяния на апостолите Исус многократно е наричан Божия служител, Божия слуга.
Той е Господ, Той е Бог, Той е седнал отясно на Отца, но Той е Божия служител. Прочетете си проповедта на Петър към, към тълпата във втора глава на Деяния на апостолите и след това неговата проповед към, към Синедриона, към онези, които разпънаха Исус. Исус е наречен Святия Израилев, началника на живота, но малко преди това слугата Божий, служителя. Разбира се, това има корени в книгата на пророк Исаия, втората част на книгата на пророк Исаия, от 40 до 55 глави. Там има пет песни на Божия слуга. Ето служителя, който избрах, в него благоволява душата ми, служителя, който страда, с тези текстове сме запознати. Но мисълта ми е такава. Исус, Сина Божий, който е Бог от Бога, светлина от светлината, Бог истинен от Бога истинен, роден, несътворен, единосъщен на Отца, е наречен слуга, слуга Божий. Така че, идеята е такава. Ние сме важни за Бога, но всъщност ние сме важни за Бога, когато Бог е важен за нас. Тук ли сме тази вечер, църква? Ние сме важни за Бога, когато Бог е важен за нас. Ние ставаме важни, когато сме в Сина Му, когато Го последваме. Исус каза, който не събира с мене, какво прави? Разпилява. С други думи, един човек е ценен до толкова, доколкото той оценява Господа и тръгва да върши Божията работа. Павел казва, аз съм съработник Божий. Ние сме съработници на Бога. В този смисъл, Божията работа е преди моята работа. Затова първо ние се грижим за Божието, а пък след това Бог се грижи за нашето, а не обратното. Защото късогледен човек ще каже точно обратното. Виж, ти си много важен, ти си специален, ти си принц, ти си принцеса. Нали? И ние си слагаме някакви духовни пластмасови диадеми, гледаме се пред огледалото като дечица и се нахъсваме с идеята, че ние сме Божии принцеси и Божии принцове. Окей, добре. Обаче на нас ни е казано, че ще бъдем такива. Йоан казва, сега знаем само, че сме Божии деца. Но забележете, деца. Нали? Но когато дойде Той, тогава ще ни се разкрие какви ще бъдем. Знаем, че ще бъдем като Него. Пълнолетни, зрели, в царството на Бога, принцове и принцеси, осъществили се вече. Така, късогледство отново. Идеята е такава, че има хора, които за тях, да, Бог е важен, Бог е навсякъде, Бог прониква всичко, Бог е този, в чието име правим абсолютно всичко, но някак си той е абстракция, той някак си се замъглява. По-важен е човека. И сега, нека да ви кажа други характеристики, по които да разберете духовно късо гледате водачи. Много често те звучат като светски менеджери. Менеджери. Вижте, понякога човек не може да направи разликата между пастор и ръководител на голяма корпорация. Разликата е само това, че от време на време пастора изрича името Божие и казва, че прави нещо в името на Бога. Но в общи линии се движи по едни оттъпкани пътеки, които бизнес средите отдавна са утвърдили като успешни. Друг път, късогледите, за които е по-важен човека, какво се случва с човека, човека трябва да го държим наблизо, нали, трябва да правим големи общности, звучи като християнски психотерапевт. Друг път като християнски социален работник. Който обгрижва болни, който им бие инжекции, за да ги успокои, който намира смисъл на своя живот, в това да се грижи за някой друг. Отново, християнството включва всички тези неща, но подчинява всичко на себе си. Христос е висшата истина. Той казва, аз съм пътя, истината и живота. И в крайна сметка, ние трябва да подчиним абсолютно всичко в живота си на Христос, независимо в коя сфера на живота става въпрос. Дали в личния ми живот и поставянето на личните ми цели, дали в моите лични амбиции,
Дали в желанието ми да уча нещо или да работя нещо. Дали в желанието ми да служа като нещо или като някой в Божията църква. Дали в брака ми, дали на работното ми място, дали в общуването ми с приятели или с колеги на работното ми място, дали в личната ми почивка, дали в харченето на пари, дали в грижата за моето здраве. Всичко, всичко, всичко трябва да бъде подчинено на Христос. Христос трябва да бъде глава във всяко едно отношение. Нали? И Павел казва, трябва да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос. Четвърта глава на посланието към Ефесяните. Та всъщност, късогледите много често ще изместят Бог от вашия живот. Вместо да ви научат как да общувате с Бога сами, как да вярвате в Бога и да се борите и да побеждавате сами, те в желанието да ви помогнат, в желанието да направят магията на църквата, т.е. да направят църквата голяма, всички да са заедно, да сме успешни, да имаме и това служение, и онова служение, и това да направим, и онова да направим, и камери да имаме, и китари да имаме, и като Червен кръст да действаме, и като евангелизационна организация, и всичко, дето може да си представите, дето се прави света, кино, култура, песни, бизнес, всичко, което е успешно в света, и ние трябва да го имаме, само че християнската му версия. Много често в такива ситуации се загубва представа за това кой е Бог и какво иска той конкретно от човека. Защото човека става зависим от своя лидер, от помощниците на своя лидер, от своето служение, от своята църква, от прочита на Библията на някой друг и в един момент той спира да вижда далечните неща, спира да вижда голямото нещо, спира да вижда Бог, спира да вижда голямата божествена картина и не може да се види вътре в нея. Той вижда само една конкретна ситуация в живота си, която непременно трябва да промени. За добро, разбира се. Пак ви казвам, има хора, които страдат от късогледство, но едни с по-голям диоптер, други с по-малък диоптер и така. Вие сами може да прецените дали водачите около вас страдат от такова нещо и дали това е опасно за вас. Следващия проблем е астигматизъм. Така, астигматизма е следващ по-коварен проблем със зрението. Така, тук малко има градация в проблемите, ще забележите след малко. Астигматизма. Спомням си кога за първи път трябваше да ми констатират астигматизъм, казах ви, хода на очен лекар от първи клас. А когато бях в първи клас, очните лекари в България, знаете ли как измерваха астигматизма? С една линия. Слагат я пред челото и виждат ъгъла, под който се отправят зрителните точки на всяко от очите ви. И така преценява дали окото има изместен център на зрението, което всъщност е астигматизма. Астигматизма е изместен център на зрението на едното или на другото око в различни степени, което не позволява на окото практически да се фокусира. Било то в близкото или в далечното. Защото казахме, че далекогледството вижда надалеч, т.е. имаме фокус в далечина. Късогледството има фокус в близост, обаче астигматизма размазва образа. Поради това, че има изместен център на зрението. Сега, разбирате, че астигматизма може да се прибави към късогледство или към дългогледство и тук нещата се осложняват. Но нека да ви обясня по мое мнение какво е астигматизма в духовно отношение по отношение на водачеството, на водачите, които проповядват Евангелието или Божествените истини. Според мене, астигматизма е наклонността на един или на друг човек, на човека като цяло, да измества центъра, зрителния си център, да се фиксира в погрешен център. Според мен духовният астигматизъм е свързан с това, че ние имаме някакви фикс идеи, които винаги изкривяват погледа ни в определена посока. Нека да ви дам няколко такива. Примерно божествено изцеление. Толкова вече 200 години в църквите ни се спори, трябва ли всеки да бъде изцелен и ако не всеки е изцелен, кой е виновен? Бог ли?
който не иска да изпълни заявката, ангелите, които не са му я доставили на време, или човека, който няма достатъчно вяра и, както в нашите църкви обичаме да казваме, молитвата му ударила тавана и се е върнала. И всъщност ние започваме да се терзаем, да се тормозиме, защо Бог не ни изцелява, пък защо така, пък защо така. Ако вие сте в църква на духовен астигматик, който постоянно ви говори за изцеление, той от такава степен ще нагнети напрежение у вас за това, че Бог не ви изцелява и че проблема е във вас, понеже не сте изцелен, че всъщност вие сте в риск на цялостното си духовно здраве, не само за това дали разбирате темата изцеление или не. Вие ще, у вас ще се нагнети чувство за вина, чувство за недостатъчност и едно постоянно търсене какво да направите, че да си вдигнете нивото на вярата, която върши чудеса. Други пък смятат, че всеки християнин е обладан от демони и през целия си християнски живот той постоянно трябва да се очиства от демонични сили. Напоследък в нета излязаха безкрайно много клипове на хора, които гледаш ги нормални християни, изведнъж излизат отпред. Човека, който се моли, казва две думички, той човек се сгромолясва, почва да се гърчи, почва да вика, почва да прави някакви луди номера. Искам да ви кажа, че аз съм бил на сцени на освобождаване от демонични сили и това ми е понятно. Аз оттам започнах. Аз оттам тръгнах. Това ми беше отправна точка. Но лично аз не вярвам в тия безкрайни очиствания на християни от един демон, от втори демон, от трети демон, пък после айде бил изчистен, пък те се върнали, взели още седем и така едно безкрайно очистване, едно безкрайно въргаляне по земята и едно безкрайно мислене дали не са ме наскачали дяволите. И дали като направя това няма някой да ми скочи отгоре. С това не подценявам духовното воюване, не го иронизирам, не го изключвам от картината. Но искам да ви кажа, че има астигматици, които виждат само виждат този ъгъл на нещата. За тях цялата Библия от начало до край е духовно воюване, духовна битка, дяволи, демони, духовно освобождаване, духовно воюване. Чакай сега. Това е един аспект от духовния живот на християнина. Но не всичко. Обаче, когато един човек има изместен център на зрение, той винаги ще ви вкара в тая парадигма, в този ъгъл. Какво да кажем за проповедниците на просперитет? Аз нямам нищо лошо всички да просперираме, ама се чуда, защо не ни се получава? И знаете ли какво ще ви кажа? Аз съм бил в държави, в които хората, християните са изключително богати. Не, благодаря, не искам такова християнство. Защото се оказва, че когато благословенията им се излеят, материалните благословения им се излеят, те се размазват. Те се размазват буквално. Те притъпяват и чувствата си, притъпяват свяна си, притъпяват усещането за състрадание. Какво оказва се, че когато човек има повече, той дава по-малко. По-малко състрадателен е, по-малко съчувствителен е, по-малко разбира братята си. И продължава да иска повече и повече и повече ненаситно. И на това получаване той подчинява целия си живот. Хора, които имат изместен център на зрението и винаги виждат просперитета, нали, постоянно ще ви говорят за богатите в Библията, за големите мъже на вяра, колко овце имали, колко говеда, колко камили. Сина Божий няма къде глава да подслони, примерно. Но този текст се прескача обикновено. Павел казва, аз във всичко съм се научил да живея добре и спокойно, във всичко, и в имане, и в нямане. Значи той, дето е писал най-много теология в Новия Завет, че той е имал периоди, в които е нямал. Чакай сега, той не е ли принц, не е ли Божи регент, не е ли посланник, не го ли изпраща Царство Божие, не трябва ли да язди по поляните на най-хубавия кон, на най-хубавата колесница, да бъде в най-хубавия кораб, да лети с най-хубавия самолет. Аз, например, бях възпитан в една традиция, в която се казваше, че през много скърби ще се мине, докато се влезе в Божието царство. С голям зор. На сила се взима царство. С голям зор. Няма ли голям зор? Не, по Бога. Това беше обаче една църква, която беше оформена от комунизма. Българска Божия църква, Тинчевистката църква, която е била църква-десидент,
преследвана, гонена. Това са хората, които са били, как да кажа, гонени и репресирани най-много заради вярата си, защото са оказвали най-силно гражданско неподчинение на системата. И сега, когато тебе една система те мачка 50 години, когато 50 години се срещаш на анонимни адреси, когато не можеш да кажеш на работното си място, че си християнин, когато от време на време намираш себе си с влажния парцал да чистиш полицейското управление, защото в дома ти е намерена Библия, е тогава изведнъж с голям зор се влиза в царство. Обаче тая система преминава, идва друга система. И другата система е по-хитра от предишната. И докато едната е била подобна на египетското робство, другата е подобна на вавилонския плен. И докато в едната е имало лишение, в другата има изобилие. И докато в едната нищо не е можело, в другата всичко е възможно. И се оказва, че устояването на вярата тук се е случвало по един начин, а тук по друг начин. Нали? Трябва да разбираме времената, разбирате ли? Но когато, когато дългогледство се комбинира с астигматизъм, леле мале, тотално размазване. Тъй, че някой да ти каже, че ти ако не страдаш, не си иска, някой ако ти каже, че ти ако не страдаш, не си истински християнин, това също е форма на астигматизъм. Не е задължително да страдаш. Не всички Божии мъже в Библията са били Йов. За Йов е написано цяла книга, но не всички са били Йов. Нали? То отново, в каквато и посока да ви лашкат, бащинство, апостолство, духовно воюване, изцеление, просперитет, страдания и мъки за Христа. Когато писанието винаги се филтрира през някаква идея, с цел тя да се потвърди, това си е явен на стигматизъм. Това е изместен център на зрение. Ако човек си измести центъра на зрение, целостният образ му се замъглява. Например, казвам ви, моите първи спорове, теологически спорове с моите събратя, пастори и служители в Тинчевистката църква, те ми казваха, че Исус никога не се е смял. И аз им казах, как така не се е смял? И те ми казват, ами не е писано. Не е записано. И ако е писано, че с голяма скръп и с голям зор ще се влезе в Царство Божие, той как ще се смее? Как така? Смеха не е по Бога. Исус плака, казват те. Това е най-краткият стих. Исус плака, когато се говори за Лазар. Но не се е смял. И те ще ви извадат доказателство. Не е записано в Библията. Исус е правил и други неща, защото е бил човек и те не са записани в Библията. Но това не означава, че не са му се случвали. Между другото, тук хвърлям едно предизвикателство към 50-ните. Аз съм 50-тен, но искам да ви размърдам мухите в главата или в по-добрия случай пчелите в кошера. Исус не е говорил на езици. Така. Астигматизъм, казахме, изместен център, това са неща, които аз наричам духовни фикции. Тоест, там съзнанието се фиксира и през определен филтър на определена идея, определена доктрина, ние подчиняваме цялото. И резултатът е размазване на целия образ. Следващото нещо, което вярвам, че е проблем, тук ще си освободя малко дъска, следващия проблем е още по-сериозен. И то е глаукома. Глаукома. Това е проблем, който имат по-малко хора в сравнение с астигматизма, дългогледството и късогледството. Какво е глаукомата? Глаукомата е прогресивно ослепяване в резултат на атрофия на очния нерв. Всъщност това е очния нерв, е този, който прави връзката между окото и сигнала, който дава окото към мозъка, защото в крайна сметка мозъка е той, който създава идеята за образ, създава образа, така да се каже. И при атрофия на този нерв, човека прогресивно започва да си губи зрението, с други думи ослепява. Това е един сериозен проблем и въобще не е за подценяване. Какво е духовната глаукома?
духовната атрофия на нерва между окото и съзнанието. Аз си го представям по няколко начина. Това са моментите, в които един човек, който е призван от Бога, водач, който хората са разпознали като водач, на който са доверили животите си, който е говорил в живота им, започва да губи способността си да вижда. Спира да чува Бога, спира да разбира божествените истини, някакси спира да усеща движението на Бога в своя собствен живот, спира да го вижда в живота на другите и се движи по инерция. Преживява нещо, което днес ние наричаме бърнаут. Това е прегаряне от изтощение. Може това да се е случило, защото е бил немърлив към себе си. Защото е бил толкова смел и толкова дързък, че се е хвърлял без да се пази в боя. Смятал е, че ще оправи живота на всички хора, че всичко в църквата ще бъде невероятно. Той, ако е на мястото си. И така оказва се, че той е бил на мястото си повече, отколкото трябва. Изразходил се и изведнъж духовният живот започва да се изчерпва от него. Той става като фитил, който да загасне. Нали? Там имаме много образи в Стария Завет и в Новия Завет, свързани с светилото, светила и така нататък. Истина е, че за Христос се казва, за помазаника Божий в Стария Завет се казва, че прекършена тръстика няма да сломи, нито замъждял филтър, замъждял фитил ще огаси. И всъщност ние вярваме, че Бог ще прояви милост към всички от тези, които се уморяват. Но нека да ви кажа, в духовния живот на човека понякога настъпват моменти на умора. Защото понякога той се насилва за някои неща. Между другото да ви кажа, много често, за да бъдем успешни в една или друга сфера на живота, ние си казваме, тук трябва да се насиля. Трябва да се насиля да не ям. Или трябва да се насиля да ям. Трябва да се насиля да ходя. Трябва да се насиля да тичам. Трябва да се насиля да спестявам. Трябва да се насиля да казвам нещо. Трябва да се насиля. Човек пред матура се насилва. Лишава се от сън. Нали? Чете повече отколкото би му си искал. Прави неща, които в ежедневието би ги разредил малко. Понякога и в духовния живот е така. Ние се насилваме да ходим на църква, насилваме се да проповядваме, насилваме се да помогнем на Той, насилваме се да помогнем на Ония. Не се щадиме. И много често това води до атрофия. Смисъл. Това много често ни тласка към усещане за дисориентация. Ние почваме да се губиме. Ние започваме да вехнеме, да линееме. Загубваме мотивацията. Мотивацията, желанието е много силен фактор. Между другото, евреите твърдят, че желанието е най-великата човешка сила и тя предхожда свободната воля. Човек само е свободен да направи това, което е пожелал или не, но пожеланието е импулс в човек. И когато се появи желанието, човека свободната си воля решава дали да го направи или да не го направи. Сещате ли се за какво говоря? Та всъщност желанието много често е наша мотивация. Ние изгубваме този божествен, огън, тая искра, която някак си се пали извън нас, на която ние трябва да повярваме и която да последваме. Но вижте, понякога глаукомата се развива от духовна леност. Човек просто неглижира своя духовен живот. Това също е възможност. И да ви кажа, когато човек говори от името Божие, тук има парадокс, много често става така, че той всъщност сяда на креслото и си казва, аз съм много специален, а само да си го помисля, то вече се случва. И се оказва, че той човек започва да се пуска по една фатална инерция, мислейки си, че е много специален и само с пръст да кликне и Бог вече му е казал, че неглижира своя духовен живот и се оказва, че големи лидери падат. Защо? Защото рухват. Защото се изчерпват. Защото те толкова трябва да продуцират какво е казал Бог, че в един момент се оказва, че те много отдавна не са чували Бога. Ако четете дневниците на майка Тереза, се ужасите. Тя е била в изключително дълбока духовна депресия. Особено в момента, в който получава Нобелова награда за мир. В дневника й пише, че тя се чувства в една мрачна черна бездна и се моли, Христе, къде си? Христе, къде си? Не те виждам. Изразходване или понякога, за майка Тереза тук не става въпрос, просто ви я давах като пример, защото се сетих за това, но неглижиране на духовния живот също може да доведе до такова нещо. Два примера, само ги даваме и така мимоходом, те са от Стария Завет.
Например, Първо царе, 3 глава, 2 стих, говори за свещеник Илии, който е бил свещеник и първосвещеник във времето, в което детенцето Самуил е било посветено от майка му да служи в храма. И в този смисъл Самуил е бил послушник на свещеник Илии. Спомняте ли си тази история? И се казва, че всъщност детенцето е било до ковчега на завета, грижило се за светилата и там се констатира в стиха, който ви дадох, втори стих на 3 глава, Първо царе, че зрението на Илии е било намаляло, доста намаляло. И след като Самуил чува от Бога, той чува слово, което Илии е трябвало да чуе. Илии е трябвало да чуе за греховете на своите синове, които той не е виждал, защото освен физическото му зрение, духовното зрение вече е намаляло. А между другото, в следващата глава, която се говори, че Или, чувайки, че ковчега Господен е пленен от филистимците, пада назад и си чупи врата, и текста констатира, защото той беше много едър човек, много дебел човек. Та се оказва, че много често духовната слепота е свързана с духовно затлъстяване. Разбирате какво искам да кажа? Обездвижване, липса на духовен живот, разчитане на нещо, което се е случило преди, пускане по инерция. Искам да ви кажа, че от тамвоните имаме хора, които проповядват по инерция. Служат по инерция. Сега, някои го правят от чувство за отговорност, чакат да бъдат освежени. Но отново, инерцията не е добър духовен съветник. Особено, когато човек е водач. Много можем да кажем по този въпрос. Моисей, Второзаконие, 34 глава, 7 стих. Моисей беше на 120 години и зрението му не намаля. Това пък защо не се казва? Ами, вижте, евреите не са развенчавали духовното с физическото. За тях човека е цял. И той вижда физически и духовно, или не вижда физически и духовно. И в общи линии примерите, които са ни дадени там, са точно такива. Защо точно Моисей ни се казва, че зрението му не намаля? Ми защото той беше Божия слуга, покорен във всичко, с който Бог говори като с приятеля си лице в лице. До последно той не загуби силата на духовния си живот. И Второзаконие е последната му проповед, в която с огън и плам Моисей преповтаря целия закон, за да мотивира новото поколение да влезе в земята. Ма говори с страст, говори с патос. И мотивира цяло едно поколение, което не е било на Синайската планина, не е виждало чудото на разделението на морето, да повярва до такава степен, че да влезе и да се пребори с гигантите на земята. Това може да направи само един човек, който не е загубил зрението си. Нали? И последния зрителен проблем. Казахме, глаукомата е прогресивно ослепяване. Загубване на фокус, загубване на хъс, на мотивация, на ориентация, на виждане, на желание, на копнеш по Бога. Последният проблем, за който ще кажа на 2, на 3, ако това е възможно в моя случай, е заслепяване. Всяко момче се интересува от играчките на баща си и иска да види как се правят мъжките неща. Като дете ми беше много интересно да разбера как се заварява. Беше ми много интересно да гледам баща ми как прави, примерно, асмалък, знаете, на село, от едни винкели, стари винкели. И той си има там една много примитивна машинка, едно тежко нещо, един кабел, едно желязо, на което се слага един електрод и там някакви звуци се издават и някакви неща хвърчат, нали, някакво стопено желязо, и изведнъж това стопено желязо залепва друго желязо, и на мен това ми беше много интересно. И веднъж ми се случи като дете, без баща ми да знае, защото той строго ми забраняваше да съм около него, когато това се случва, аз стоя и гледам. И трябва да ви кажа, че вечерта преживях някакъв абсолютен ужас. Очите ми се бяха осветили. Той баща ми е с маската и е предпазен, но аз това не го разбирам, не го знам. И гледам там, гледам това нажежено желязо
И вечерта имах чувството, че някой ми беше поръсил, щях да кажа сладолет. Не знам защо, може би ми се яде сладолет. Някой ми беше поръсал песачинки в очите, болят ме и не виждам. И всъщност разбрах, че съм си осветил очите. И така разбрах как се заварява, приятели. Това беше цената. Но мисълта ми е такава. Който е работил с електрожен, с оксижен или някакви такива машини, или който е карал дълго време през нощта, по път, по който много хора не си изгасват дългите светлини при разминаване, после знаете как се чувствате. Очите ви не могат да фокусират, защото са били изложени на твърде агресивна светлина, която след това ви размазва образа и ви кара да чувствате дискомфорт в зрението. Много може да се каже за духовното заслепяване. И трябва да ви кажа, че това е един много сериозен проблем в Божията църква. Нека да ви кажа фактор номер едно на заслепяване, което заслепява водачите. Независимо дали говорим за Стар Завет или условие на живот в Новия Завет. Гордост. Оказва се, че човек най-силно може да се заслепи от самия себе си. Когато не изчисти сърцето си от гордост, когато не рухне всецяло и когато между другото започне да дава нова виталност, нова жизненост на своята гордост, мислейки си, че той е много специален за Господа. Че той е невероятен инструмент, чрез който Бог работи. Знаете ли, в духовния си опит, понеже аз освен смиряни се срещам и с доста служители, трябва да ви кажа, че изключително много хора, които имат духовни дарби, като да кажем дар изцеление, дар освобождение, добри проповедници, или през тях духа се проявява по особен начин, искам да ви кажа, след 5 години с тях вече не може да се говори. Защото те дават ново основание на своята собствена гордост. Те са изчистили нехристиянската си гордост, аз съм най-важен. Сега обаче имат нова гордост и тя е християнска. Аз съм много специален за Бога. Притчи ни казват, че когато се прокрадне гордост, идва падение. И забележете, притчите са писани на религиозно общество, на религиозни хора. В този смисъл, те са писани към Старозаветната църква. Старозаветната църква и Новозаветната църква не е предпазена от гордост. Не е предпазена от себичност. Гордост, завист. Филипяни ви давам като препратка. 1 глава, 15 и 17 стих. Апостол Павел говори, че докато той е в затвора, около него има хора, които също проповядват Христос, но от припирня и от завист, от ревност, човек завижда, когато е горд. Смирение човек не завижда, това не е такъв проблем. В смисъл, завистта е пръв братовчет на гордостта. Ако те са демонично свързани, още повече. Там има много сериозна връзка. Та мисълта ми е такава. Павел многократно адресира онези, които проповядват не с правилни мотиви. И са много горди от това, че им се получава. Не в твое име ли, имаме цял един списък от успешни евангелизационни кампании, от успешни изцелителни служби, от успешни изгонвания на демони и така нататък. На друго място отново в Филипяни 2 глава 19 до 21 стих. Филипяни 2 глава 19-21. Павел говори за това, че няма никой друг, който да е на един дух с него, освен Тимотей. И казва така, защото всеки търси своето си, а не Христовото. И вижте, той тук говори за служители, за неговите съработници, за апостолски екипи, за великите апостоли на Евангелието. Когато човек е обзет от гордост, от завист, от себичност, от припирня, от дух на конкуренция, много често той влиза с неправилни мотиви в нещо, което на пръв поглед му се получава. И в един момент той е заслепен. И трябва да ви кажа, че такива хора са токсични. Те също заслепяват други хора. Те ги учат на същата култура. И трябва да ви кажа, че има хора, които са изключително жадни за внимание. Те имат някакъв дефицит в живота си. Майка им и баща им не са им казвали, че са хубави, ако са момичета, или че са силни и че могат, ако са момчета. И в един момент те идват с едни празни гърди в църквата Божия, с едни празни сърца, лишени от родителска любов и утвърждаване. И в момента, в който се
докопат до място, на което някой може да внимава в тях, те се опитват да фиксират всеки върху себе си. Стават обичиви, стават натрапчиви, стават груби. И в един момент това са хора, които са заслепени от собствената си нужда да изживеят момент на величие, да хванат микрофон, да се изправят на анвон. Това са изкушенията в бранша, приятели. Да не говорим за жаждата за власт, която изключително много заслепява. И тя също върви ръка за ръка. С Господа. С гордостта. Жажда за власт, жажда за влияние. Вижте, човек може да християнизира тая жажда, но тя не е божествена. Исус нямаше такава власт. Исус не искаше такава власт. Исус се отказваше от такава власт. Последното нещо, което направи за учениците си в последния момент, в който е с тях, в последната паска, която е желал да яде с тях, стана, взе престилката, взе легена и почна да им обвива нозете. Ако това е жажда за власт, това е Евангелието. Който иска да е пръв, трябва да стане слуга. И накрая, заслепени са онези, които проповядват Евангелието за гнусна печалба. Това е евангелски израз. В смисъл, в Новия Завет, 1 Петрово послание, 5 глава, 2 стих. Петър, който е епископ, казва на епископите. Аз, който съм епископ, ви казвам, пасете Божието стадо с радост. Драговолно. На него, на Петър беше казано паси агънцата ми, нали? Знаете, той има специален повод да го каже. Казва, не ги пасете като за гнусна печалба. Не властвайте над стадото. Защо Исус се оказа в ръцете на предателите си? На палачите си? Ми защото някой от неговите ходеше с него, мотивиран от желание за гнусна печалба. Юда е най-великият пример за гнусна печалба. Човек може да се възползва от Христос. И Юда стои като пример там. Това също е част от Евангелието, приятели. Юда беше ли вярващ? Разбира се. Той, ако не беше вярващ, нямаше да е апостол. Исус го избра след цяла нощ молитва. Отец е казал, Юда ми трябва. Вероятно в началото не му е казал, това е сина на погибелта. Нали? Но Юда е бил ученик и той е бил равноправен. И между другото, Исус, според Йоан 13 глава, измива нозете на Юда. Защо? Да му даде шанс да не е Юда. Някой ще каже, ама се някой трябваше да е Юда. Да, де. Ама кой Юда ще е Юда? Това е друг въпрос. Бог дава шанс на всички. Равен шанс на всички. Така. Тук трябва да завърша. Обобщавам. Заслепяването е всички онези, заслепяването е в резултат на всички онези страсти, които човек не съумява да потуши в себе си. А които, понеже не съумява да потуши в себе си, им дава религиозно обоснование, религиозно оправдание. Казахме, гордост, завист, себичност, желание за първенство, жажда за власт, жажда за ресурси, гнусна печалба се нарича в Библията, жажда за внимание и така нататък. Така че, отново, водачите на нашето поколение, включително и аз, тъй като факта, че имам микрофон и ви говоря от анвон, вече ме вкарва в тази гилдия, страдаме от следното. Далекогледство, виждаме надалечно, не виждаме наблизо, много виждаме Бог, малко виждаме хората. Или пък от късогледство, много виждаме хората, от време на време виждаме Бог. Страдаме от астигматизъм, размазване на фокуса, изкривен център, някакви фикс идеи, духовни истини, духовни закони, духовни принципи, на които подчиняваме цялото и се радваме от това, че те работят. Експлоатираме ги с радост. Това е астигматизма, преди края глаукомата, прогресивно ослепяване, загубване на мотивацията, загубване на видението, умора, изразходване, вялост, апатия, загубване на духовен тонус и на духовна мотивация и накрая
заслепяване в резултат на недостатъци, които вече изредих. Така че, имайки този инструментариум, вие сами може да преценявате кой и как слушате. Сега нека да се изправим и на Господа да се помолим.